Роуплей, я не мог психически добыть държаме, брат. Единственият начин беше да ми забавя роуплея да се в дъното на един магазин, брат, да изнасилвам едно момченце, ти осъзнаш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Къде си, бе, монстъре? Аз на големия скок. Горе? Най-големия скок горе, да. Идвам! Видях ли кото? Чакай, че... Не знаеш, че не с тромпета, където си го свиркаше. Какъв тромпет, бе? Она... мим песента. Не знам, ето, тук сме. Я да... Ой, котио. Какво става? Майко! Ето, те зад мен! Как оцелях, бе, брат? Аз пращах на един приятел, какво играя? Изведнъж... Майкице мила. Чакай да си измисля някаква полиция. Конбаня! Той падна! Добре! Той няма падна обаче. И той падна! Брат, какви са толкова сте катърни, бе? Ама те сега ще се върнат отзад, нали? Нали? Аз ги знам. Тия са гавни. Това е... Чакай, 3, 2, 1, бягам. Няма никой. Това е лоша колица, брат. Отивам на някакъв труп и гледам, че се разчекна и се вижда всичко. Не им се вижда всичко. Окей, направих си корица. Чак, мале, тук много са измрели. Ти си трябва да бъда внимателен. Да, жив съм, ти жив ли си? Не, уби ме, паднах долу и това нещото ми отказа да ходи. Така. Оп, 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 оп. Забравих, че мога да се хване епилепсия на тая карта. А! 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 Това ми скара къла, брат! Малкото стичи, гад мръсна! Утре ще ти купя донапрен. Не, не искам донапрен. Що? Така, за какво ми е? Ми те имаш, бе, брат, винаги ще ти трябва донапрен. Имам си матрак. Имам и дел. И тя е? Има ли асансьорни техници? А! Само мютед плю! За обида и трол! Педо! Брат, стига, бе! Разкарай се! Балхарник! Си балхарник. Той е балхарника! Ти си балхарника. Той е! Ти си. Той е! Ти си. А, пак падна! А, той какво прави? Ще ти кажа здравей. Ой, е, бейби! Боци 23 ми дара 1000 точки, лов за тебе, мен, мерси за точките! Само аз ли не виждам кога някой ми дава точки? Да. Живи сме 12 човека. Добре, вече 11. 10. Спрете да... О, дадеха ми една точка. Прескочих го! Прескочих го! 9 човека. 8. Айде насам. Това е най-малко посещаемото място, май. Я, всъщност е така е добре, ама трябва да си щупа главата да гледам, брат. Не, най-малко посещаваното място е твоята къща. Така ли, бе? Това е шо... Педо! Виж колко интересно... Ай, и той умря! И той умря! Това беше... Моля те, тръгни на другата страна! Моля те, тръгни на другата! Не, тръгна зад мен, брат! Да ти изсъкне семейството, има 30 секунди! Брат, сгази ме с крака си! Брат, дай ми на мене, бе, дай ми на тая карта, моля ти се, бе, не съм бил много време, бе. Какво съм? Не си. Прото никой не знае какво е, но аз знам какво съм. Аз съм малка прекрасна топчица, дето иска да оцелее. Да, ме има бутъл. Този е мютнат! Завинаги за расизъм, трол и обида. Монстре, мери си приказките. И аз съм вече мютнат. А. За обида, расизъм и такива неща. Бах ти, гадняра си, брат. Аз ще играя на First Person обаче, защото иначе ми е трудно. А, той онер е тука, бе! Куцака умря. Котио! Аз съм забравял как си играе това нещо. Е, как? Като всяка игра, тичаш. Едно от педо беше сменено, защото я фака. Ооо, тук има някакъв пед. Педото в момента се опитва да се качи по една тръба. Дето е отдолу. Тръбата ли? Леле!
А, то си скачи, верно. Добре, прескочи го. Ой, той ми изкара къла. О, мисли го за пенот. Монстър, къде си да се видим? Аз съм пак на онзи скок. Добре, идвам. Перото е зад нас! Монстър е, влачи ти го! Окей, аз ще го прескоча. Не, не го скачай, не го скачай. Това ли купе кенсър та песента? Оле-ле, какво се случва? Налива се, идваше. Идвам! Къде сте? Някой ми даре 69 точки, мен, мерси. Е, сега трябва да е. Всеки момент. Не е това той, нали? Не, няма го. То май се изгуби. Чакай, ще слязам. Айде! Монстър, не! Топчо! Добре, добре, няма да рискувам. Не, ще рискувам. Да, ще рискувам. Няма го, не идва. Е, то, дядо, какво иска да ми прави? Що е кликнал тука? Не виждаш. Васе, Васе. Разчеша се! Той е си към мен. Той дядо е обърнал резбата. Васе, ела към мен. Виж го как си мести очите, бе, брат! Ела, падай долу, следвай си. Паднах пред пеното, бе, брат! Еми ти искаш да... Не, бе, това ми хареса. Вика, Васе, къде си? Чеше се. Ей, скапаняка, кампи долу, той през цялото време е бил долу. Така ли? Няма, брат, да снимам. Не мога да направя, нямам клип. Имам 30 секунди клип. Ние тука ще напалим лагер на огън. Аз хочем да си взема още един хот-дог, майната ви. Брат! Това се върна, брат! Върнах се. Разбрахме. Това ще стане, няма да е клип на педобер, ще е клип как не можа да направя клип на педобер. Пак е нещо! Абе, той има твърде много хора, че да се паднем ние. Монстър, къде си? Това е все едно в Ивана, къде се паднеш. Монстър се намира отново. А, двете пелота са едно до друго. Малко и голямо. Аз съм пак на най... Едното се кълчи. Слизам, слизам, не ми се спи тук. Тръгна нагоре. Педо, педо! Къде па педо, маме? То хвърли боба веднага. Не, бе, жив съм, спокъл. Монстър, къде си? На другия скоп вече. Надолу ня? Долния скоп. Чакай, педото, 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 педото! Пушки този къде да станал. И аз искам. Чакай. Чакай, май бъдях некъде, Васил Калинчев. Отивам към горното. Скоп. Видехте, видехте. Аз съм... Как го е направил този спич, бе? Василе, здрасти. Не те виждам. Тебе съм. Това беше мечка, бе, брат! Аз го мисля за човек. Монстър, как бъркаш мечка с човек, брат? Е така, защото беше буквално в... Ушето излизаше леко зад косата, не надо да гонеш. Не се виждаше. Аз останах без дъх. Еми ти много си тичал. 26 сме с живите. Мале колко черно стичи, брат, трябва да ти изкъпем, бе. Аз мисля, че това е мечка. Това е като Дарт Вейдър, бе, виж го, бе, брат. Това е паднал в катан, бе. Виж какво е черно! Майко ми! Сега ще умре, сега ще умре, сега ще умре. А! Тръгна си! Да, връща се! Виж го назад се връща! А! Казах ти! Майко мила! Казах ти, че ще умре. 69 точки от Дексе. Другата мечка е долу. Мерси мен. Майко, мечката не ме видя. Връща се за мен, не мама! Айде, не те е видяла ли? Не те е видяла ли? По-скоро се е направила, че не те е видяла. Добре, аз слизам надолу. Тук има един дебелак, който се прави на умрял ли какво? А, чакай, не, също това е стичи, който... Монстър е тук? Това ти ли си монстър е? Той е монстър, на умря. Да, да, ма това, твой труп ли е тук? Аз не съм стич, аз съм топчица. Е, точно! Не може и мога да, аз се те спектейтвам, аз съм си легнал назад къде, и си... А! Перото е там долу, видях! Нямам видях си къде умря. Минута и нещо! Добре, стич! Братко мой! С нещо на главата, някаква връзка! Ще спечелим ли? Не. Имам 32 000 точки. Аз имам... 500. Брат, чай, че ми лагна! 240 000, така слизам надолу. Моля. Аз имам... Това беше грешка!
Това беше много сериозна грешка. Ще мина през трупа ми. Тука са си брал лайката. SpongeBob SquarePants. Брат, за дъна на улица съм. Ударих си мишката. О, мага пинко. Брат, помислих, че ще тръгне да не се обикаля. Еми хора, надявам се, кипът да... Чакай бе, къде? На никой нищо не му е харесало, стой бе! Ей, спектейтвите ме, мен не гледайте как се прави. На мене това ми чакай. Не мога повече хора. Ще опитам да взема някакъв клип от тия глупости, не станаха. Ама не знам дали ще се получи добре. Не мога. Ами, за жалост, не във всеки един момент имаме късмет, особено на Педобер. И днес, ей, на толкова бях от оцеляване през повечето рундове, но не се получи и всеки път ме казаше, доста често го срещах и затова беше толкова трудно. Надявам се все пак епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!